Здравейте, приятелчета! След като вече близо 2 месеца използвам един андроидски таблет. Да, това е нетипично за мен, защото може би някой от вас знаят, аз съм заклет фен на Apple и използвам всякакви всичките устройства всъщност, които използвам са на Apple, и телефон, и таблет, и преносим компютър и часовник, но за да не се изказвам неподготвен за Android, от време на време се подготвям и използвам и техни устройства, така че да видя какво се случи от другата страна на оградата в света на Android. Така че това е Samsung S9 FE, Samsung S9 Fan Edition, таблет с памет 128 GB. Какво ще обсъдим? Ще обсъдим качеството на изработката на този таблет. Ще си поговорим за дисплея, ще си поговорим за звука, за издръжливостта на батерията, за това загрява ли или не, като се играят игри на него. Все пак наближава лятото и предполагам и за вас, и за вашите деца ще започнете да се ориентирате за някакви устройства, на които да се играят игри. Така че дали Samsung S9 Fan Edition е оптимален избор за това, най-доброто съотношение цена и качество, ще видим в това видео. Започваме! S9 Fan Edition впечатлява с високото си качество на изработка. Тялото е алуминиево, за сравнение с iPad Air 5, където тялото също е направено от алуминий, рециклиран алуминий. Това придава едно премиум усещане, усещане за качество и общо взето комфорт, удобство в ръката. Дизайнът е елегантен, модерен, таблетът не е тежък. Държи се комфортно и с една ръка, и с две ръце, и не изморява китките и самите ръце при дълго използване, държане и работа с него. Дисплеят на S9 Fan Edition е една от неговите силни страни. Не случайно казвам постоянно, че говорим за Fan Edition, Fan Edition изданието, защото това не е Samsung S9, нормалният S9 таблет, където имаме OLED дисплей. Fan Edition версията на Samsung като цяло са устройства, които предоставят общо взето същото изживяване с някои урязвания, но разбира се на по-ниска цена, т.е. по-достъпни варианти на популярни флагман модели. Тоест S9 Fan Edition няма този дисплей, който има S9, но така или иначе дисплеят е достатъчно ярък, цветен, с наситени и контрастни цветове, въпреки че не е OLED и черното всъщност са светещи пиксели. Звукът също не отстъпва, имаме стерео високоговорители от двете страни на таблета. Качеството на звука е високо, приятно, звукът е плътен и достатъчно качествен, поне за мен като непрофесионалист в музикалната сфера. Определено не претендирам, че съм някакъв много голям ценител на качествения саунд. Но звукът тук идва от AKG и удобното е, че говорителите са разположени в горната част на таблета. Тоест, когато го държите ето така, дланите ви, китките ви не закриват високоговорителите и може да чувате звука си качествено и ясно. За разлика от iPad Air, например, където зависимо от това как го хванете, може да затиснете един от стереоговорителите. Специфичното за този таблет е, че камерата е разположена на хоризонталната страна на корпуса, т.е. той е предвиден да бъде използван в Landscape режим, както монитора на лаптопа, както монитора на един стандартен компютър, а не в портретен режим, както например са направени моделите на iPad с камера на по-късата част на корпуса. Да си поговорим сега и за батерията и издръжливостта й. Samsung S9 Fan Edition има издръжлива батерия, която определено ме впечатли. Още нещо, което трябва да знаете е, че в началото, когато започнете да използвате този таблет, батерията ще издържа хикс време, в зависимост от натовареността. Продължение на няколко дни до седмица, например, ако го използвате интензивно, хардуерът и софтуерът, разбира се, на този таблет ще се напаснат на вашия стил на използване, на вашия начин на работа и животът на батерията всъщност ще се удължи спрямо това, което сте виждали в началото на използването на вашия таблет. Това е интересно, имайте го предвид. С гейминг или някакъв по-интензивен процес, който извършвате на вашия таблет, тази батерия преспокойно издържа 7-8 часа, т.е. например един цял работен ден от началото до края, ако го използвате за интензивни продуктивни задачи, не гейминг най-вероятно, батерията ще се справи задоволително и ще изкара целия ден. Samsung S9 Fan Edition идва в два варианта за памет и вградена и RAM. Това тук е малката памет, така наречената малка памет, 128 GB вградена памет и 6 GB RAM. Има модел с 8 GB RAM, но той върви с по-голяма вградена памет, 256 GB. Не може да комбинирате двете, голяма RAM върви с голяма вградена памет. Това до някъде е логично, защото ако имате нужда от повече RAM, най-вероятно искате да играете игри. А една игра изисква доста голямо пространство за съхранение. Може да достигне до 15, до 20 дори гигабайта, след като се свалят всички необходими данни. От друга страна, ако искате да се мъчите с някаква видеообработка на таблета си, също се предполага, че работите с по-големи файлове,
имате повече RAM, имате и повече място за съхранение. Стана дума и за гейминга. Насочеността на това видео оригинално трябваше да бъде голяма част към гейминг. Става ли този таблет за игра? Първо място, ако си вземете Samsung таблет Fan Edition, сте наясно, че така минавате напряко през някои хардуерни възможности, които стандартният модел би ви дал. Този таблет е идеален за продуктивност, за работа, за основните задачи, от които може да имате нужда да изпълнявате през деня. Той няма да се затрудни за всичко, което бихте искали да правите като един нормален стандартен потребител. Ако тръгнете вече да го затурмозявате и натоварвате с по-тежки хардуерно изискващи игри, може да се задъхва, може да свали нивото на графиките, които виждате, и задължително ще започне да загрява. Казах загряване, загряването се случва ето тук, в тази част. Защо и какво точно се намира тук, нямам представа, но със сигурност е нещо свързано с видеото и с хардуера на таблета. Това прави използването малко странно, защото, както ви показах, той се държи ето така, и когато загрява ето тук, на тази страна на ръката, загрява доста. Ами доста се загрява до ниво, до което може да искате да го разхладите. Но хайде разхладете своя iPad, няма да стане. Samsung S9 Fan Edition е проблем с разхлаждането, защото той е изцяло водоустойчив. И на пръскане, и на мокрене. Но така или иначе, времето за реакция на таблета е задоволително. Той се справя и с доста тежки игри, които му изтеглих. В началото нивото на графиката, качеството на графиката е по-ниско от това, което ще се достигне по-късно, след като играете известно време съответната игра. Както вече ви казах, хардуерно и софтуерно таблета ще се напасва към вашият начин на използване. Така че не се шокирайте в началото, ако си изтеглите Call of Duty и видите графика, все едно играете някаква игра от 90. Може да не искате таблета за гейминг, може да го искате за писане. Уникалното предимство на този таблет спрямо другите, които гледах, е, че стандартният комплект, който си купувате, идва с включена писалка S Pen, Samsung Pen, и писалката за рисуване и писане. При други таблети трябва да си я купите отделно, включително и при Apple с iPad. Тук тя е включена в комплекта и работи доста добре. Направих съм друго видео за писане и рисуване на таблет, може и да го гледате. А което ми хареса на този таблет и тази писалка е по-естественото усещане при писането в сравнение с iPad. Писалката е мекичка отпред, всъщност пластмасова, но върхът ѝ потъва леко навътре, създавайки и някакво по-меко усещане за писане върху хартия. Ако пишете на този таблет, си го представете, се едно пишете върху тефтер с много страници, листи, хартия надолу. Ако пишете върху iPad с Apple Pencil, си го представете, че пишете върху един лист хартия, поставен на масата. Ек си има предпочитания, лично на мен обаче тук повече ми хареса писането. И не на последно място. Таблетът има камера, разбира се, като всеки модерен таблет, и отпред, и една камера тук отзад. Тези камери са като камери на таблет. Не очаквайте нищо впечатляващо като резултат, нито от снимките, нито от видеото, но очаквайте задоволителни резултати. Ако искате да участвате в видеоконферентни връзки, в колове, по Zoom, по Teams, по каквото и да е, таблетът ще се справи без никакви затруднения, без никакво задъхване. Камерата му е тук отпред, тя е достатъчно качествена за такъв тип използване. Дисплеят е ярък, контрастен и качествен. И таблетът е доста добре подготвен чисто хардуерно, за да посрещне и такива предизвикателства. Така че ако искате този таблет за срещи, кореспонденция с ваши колеги, приятели, с видео, с всичко останало, с конференция, няма да имате абсолютно никакви затруднения с това. Великолепен дисплей за цената си, качествен, плътен, обемен звук, доста високо качество, ексклузивно усещане на изработката. Всичко това прави Samsung S9 Fan Edition таблета доста добър избор, който бих ви препоръчал да обмислите, ако сте на пазара за нов таблет с Android операционна система обаче. Цената му е близка до тази на iPad 10, въпреки че напоследък все по-често е на промоция. Но обмислете добре, дали всъщност не искате да си вземете iPad. Аз имам iPad Air 5, при него нямам тези проблеми с загряването, с използване на същите игри и приложения, но така или иначе, едното е Apple инфраструктура, другото е Samsung инфраструктура. Изберете сами към кое да се насочите или към кое да останете. Това беше видеото за Samsung S9 Fan Edition таблета. Надявам се ви било интересно, полезно, отворил съм ви очите, отговорил съм на някои въпроси, които имате. Ако не съм отговорил на нещо, давайте го в коментарите и с удоволствие ще ви отговоря. Харесайте видеото, абонирайте се за канала, кликнете камбанката, за да получите известия за следващите клипове, споделете с приятели и направете всичко, което ютубърите искаме от вас, за да ми помогнете да направя канала по-популярен и по-посещаван. Не забравяйте да ме последвате в Instagram и в TikTok, Rangel Channel. А сега ви казвам чао, до следващия път с следващото видео в моя канал.